Never underestimate the power of the South Code. Здравейте от тук, аз съм Детка. Wonderful. Днеска ще снимам игра на League of Legends. Ние сме ботове. О, да. Как ми бърва мишката на тъп? I'm Снимам с absolutely Нищо. България. Welcome to Здравейте. Summer's Rift. Така. Не ми се играе така, ма какво се прави? Искам ма репортист. Еко! Аз имам Играем. My Hey, how cup do is you half do? empty. много трудно се правят. Май съм. Сега като го натискам да бъга още повече. Поне важното е, че не ми лаква. Exercise. Такова. Фокусът ми е 30. 30 seconds until minions Да. В принцип, spawn. човекът не сняме на 30. Най-малко. На 60 е. Най-малко. A harvest Гледаш ли moon, са? Гледаш ли? so apt Да, to е. Ааа! Какво направи, чай? Как да го кара? Здравен, Gold 5, Пантеон, Silver clock 5. thickens. То как не шиба? Ааа! Minions have spawned. Аре, шибна го Мастер, дърта. мастер. Това е много тъп. Аз виж какви шпагати правя. Оф, май, с първия мастър ли играх? Чай с първите мастъри ли играх, или? На кои последно стая? На първите или на вторите? Няма значение, играем. Please, Не, с Оставя първите за си, такова. щом нямаше блици с първите. Не знам дали се ги сложих, зато и ти викам. Аре бе, защо точно мене бе? Защото ти им скочи. Сега, що точно менеш макиона бърз блъд? Майко. trickling blood. Аре, дам ти го. An enemy has been Браво. slain. Ето. Джиджи. Може някъде на изкайвам. И знаете, че бъгва мишката, ако на теб ти A бъгва. harvest moon, so apt. О, чакайте да се намаля телевизора и какво направих. Така. Малко хил почна. И така. Много се извинявам. Защото съм тук. Осана. Нищо, говорих на хората. Кой се пум? Say hi. Нова мрежа за YouTube. Let's cool off. Чакай се. О, че са първи лева много бе. Аз съм детек. Сега бях първи човек. 2 милиона. Станах. Аз имам флаш, нарочно не би си го използвам. Аз имам шир. Съм използвал. Мага се, мага се, мага. Не! Не! Бягай! Бягай! Не. Няма да умра така тъпо! Аз какво мислиш? Много я. Не! Уау! Trickling progress. Аре бе, нали много знаете? Пак на лига, ама по случайност. Нали знаят на случайност ги изтрих и двата. Сега справя да снимаш, какво правиш сега? Wonderful. Сега снимаш? Да, Окей. ти говоря. Да цепят ръта, ама аз не мога. Присъщаш от Човек, то такива. аз имам 20 FPS и влагам. Clock thickens. Пък уж 20 FPS не Executed. Виж как са хиля. Please, let it all out. Айде да ги килнем. Добре, ма трябва да Пак скочиш. стане той са. Я,
Трябва да скочиш Аре. обаче на някой да го сложиш. My cup is half An empty. ally has been slain. Аре, долу. An enemy Нямам. has been slain. Ево, но и дето удръж змията. Еми да, точно, те ма слонаха. Удари го, ама той избяга, той нали си пусна спида. И го видя. Много яко рита. Значи аз много малко фарм имам. Аз имам 6. Аз всяка игра гледам да килна човека. Много рядко правя фарм вече, от много време не правя много Брат, фарм. само миналата игра с... Ли си, много малко правя фарм. Аз, брат, много фарм правя с сети дали. Ама сега нещо. Най-много фарм са прави соло топс. Джунгъл са прави фарм. Аз и там правя малко. Джунгъл най-добре, защото само миньони цепиш и то фарм. Е, да, ама пък ми да го. Или соло. Криса там, Криса там, красти. Тя там е някаква... Е, как стана той, видя ли го? Аз не знам. Колкото те такива неща, които... Не мога да говоря на въпрос. Що игнайтна? Тъп много пищата да играят един ден, нали? Да. Някакъв Гледа, гледаш? знаете. Аре, Джеки. Шак да скоча, да я игнайтна, да я убия, да. Ама и тебе. Е, ако има хваш, нямаше да му убия. Бягай. Аз мой. Центърите са да Сега ще да покажа за да ма. О! О! Double kill. Как не можех да те убия? О! Yeah! Извиняваме се, че бъгва така. И ако изведнъж прекъсват, това означава, че... И ще снимаш още една част. Да. Ще почнем Не, веднага пак. че, такова, че... И ще ги качиш едно след друго. Не, че ми е свършило място в папката, защото аз вече си направих права да снимам повече от 15 минути. И те как се правят? Много лесно. Ще го покажеш ли? След играта, да. Добре. И направих някакви права да мога да снимам на лайв стрим. Ти може да вземеш пари, брат, ако лайв стримваш, ма не знам как. A harvest moon. So aptly named. На мен не ми трябва пари от нета. Ако разбира как са лайв стрим, ти ако стане. Той дори не е в кращето и пак го виждам, оня. Най-много мраза е така, като ми пусне тази лук. Тя, брат, дай му кана, бачи. Стъмват от 5 метра, не 5 секунди. Е, как? Да, и после пуска някаква лук и чекай, тя въобще нищо Да, не те се взима. брат уникално шибани. Той сам тъпста от една и да убива винаги. Аз Ако тя има при някой. такива. Виж колко има мид. Има злато. Cup is half An empty. enemy has been slain. О, те са казали, че има СС. Аз трябва да взема лутите, да умират. Тя е уникално. Дали ще се случи? Махай се тогава. I absolutely Не можа му пишка. Браво! Флаш. please let it all. Аз си използвах флаш, използвах си шилда. Прота сме. Така е. An ally has been slain. Човек, Да. ако не свърши място, следвайте на другата част. Аз ще кажа да свърши. Ти си имаш втори час, ще ми врачи. Аз си мога. На мен тук всякъде. Фрапса ти ни е лпон. Не. Care to make a donation? Аз пак имам на пълната версия на фрапса, както много стара. Хвана ли?
Сетил се. Rampage. О, как го килна, компрети. И гледай! Аре, бе, решението. Аре, как ще ма такова? О, сори. Нищо, стой. Аре, как ще ма дай да се мъртви? Майка. Иди. Дай, брат. Ще го убиеш. Умира. Shut down. Аз нарочно му скочих, той няма за фин, аз съм фина вече. Пет. Аз ли съм толкова? Да, аз съм 6, 2, 3. Аре бе, не мога да си махна хикса от Let's pool шопа. our efforts. Аз съм доста добър, да ти кажа. А? Ти как си? 6, 2, 3. Си като мене. Кой е по-добре, не знам. Май си ти, да. Си по-добре. Аз, защото имам пета брат, си сте за моят той. скоро е същия, обаче е наполовина. Защото аз имам едно умиране. Аз имам 6 кила, ти имаш 3 кила, аз имам 2 умиране. Е подобно, защото имаш 5 асиста. Ти имаш 3. При тебе става 9 и при мен е 8. Подобно. Да. О! Чач. Трябва да се артифист. Се си ма. Май да. Отваря тя играе, няма го гледам дали съм Please let it all out. Човек, този телефон моя му се щупи зарядното и сега съм много зарядно. Аре, де тъпи. О, ето го е сега. Честно без музика ми се щупи зарядното. Аре, Умира сута ми! You have slain an enemy. гледай сега. Тъпо отбиш малко. Дай тя ще Как го прецаках това видя ли? Slain an enemy. да е. Гледай. Ей, така го бях направил предния път и килнах една моргана, ама не. Давай. Не! Ма той път пак е муга. Ама ти как е килна? Направо с скока или Виж, хит? гледаш ли какво правя? Е така минавам, е така. Е така и я удрям, брат, я килвам. Тя беше на 10 хп. Ще избяга тъкмо на турета и турета ма шипна веднъж. Аз брат, знам, че имам... Моргана е тука. Ето. Не трябваше да е. Не ми ужаха, ма какво. Махай се. Rampage. Сори. Нямам. Destroyed a turret. Какъв ти е резултата? Shut 4 down. на 7. An Моя enemy е has been 10 slain. Тям да късна Тимото. Защото съм голям касар. Газар. Ясно ще е. Така. Сега не мога му скоча, защото не, защото... Чай, че са. Човек ще се отдава с сутката. Killing spree. A vital Oh. decision. Виж как ме поздравяват, голям съм проя. С кавички. Гъчали. Нали? Какъв е той те мангалския, бе, брат? Аз ли? Да. Трябваше да си купиш най-хитра брадвата ли 201 Аз първо си купувам... и оная зелената броня Армок. Дуела и без бъз. Аз първо си купувам, после купувам на меле брадва и после 1000 хил. И така че там... Бах, пелети, Той е от рекомендата и той ми помага много, брат. Аз така ги взимам всичките състои, да. Да, бе! Сигурен съм! Сигурен си! Абе, ние пукух! Айде се. Сигурен си! Не, трол съм. Трябва флашна, ама. Killing spree. Аз използвам флаша за 1 кил. Плаш. Аз съм най-фиднатия от цялата игра, май. Брат, аз не разбирам. Закона Израел в Champions под
Spotlight. Не знам, Spotlight. Не знам как е. Spotlight. Spotlight. Му препоръчат флаш, като той самия има флаш в магиите му. Rampage. Взех си още един кил. 15 флаша ли да има? Не ли те? Малко тук? Не малко. Той човек, Основно кил на целия им отбор. мари като можеш да преден. Unstoppable. Предизвиквам да го направи. Не мога, аз не съм толкова добър за пента чак. Не можах толкова да взема това. Много му предизвикаш, аз не съм си про. О, най-доброто къса в света. Той човек, целият отбор пели, аз накрая с взех 200. Аз след този гейм ще рестарт на компютъра. Това е положението. Даже не ги забелязва. И брат, Защото е гад. и брат пинга ми е сравнително добре. Harvest moon. Не пинга ми фокус. Мое е 30. Мое е от 20 до 40. стига. Моя по принцип е от 50 до 60, ама сега от 20 до 30. Надолу. Защото снима. Ау, не можах да взема никой. Ally has been slain. Ама се взех втората. Аре, бързо, чуете, че да не свърши. Лочо. Аз ма имам 70 няколко гигабайта в център. Ще стигнат. Не ще стигнат, това ли толкова. Вижда колко кръв станах, бе. Покажи на клипа. Да, бах се. О, не, чай, той тук минира с някакви зъби. Бомбардиране от Тимо. Баба Тимо. Не пи древам. Во. Ето, гледай са. О, Гледай как. не! Не! What the fuck? Мале! Бах, че виж го да бия Тимо. Не, значи си. Аре, ако сега бях там, щях да Аре, опълна. ви! Мале! Ally has been slain. My god. Аз щях да направя дабл кил. An enemy has been slain. О, An ally аре has бе, been мой. slain. Double kill. My God. Ето за това ми харесва Лисин. Той е най-якия сляп поп на света. Норд. Да. Ти кой искаш да бъдеш? Чак Норис или Джеки Чан? Джеки Чан. Та-на! Аре, напред самостоятелна мелодия, аз ще снимам. Как ходиш? Чакай, заби. Памп, томп, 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 томп. А, пак. Еш има. Да. Томп, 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 Идеален. томп, та-на, та-та-на. Томп, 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 та-на-на. Идеален. Та-на-на-на. Та-на. Та-на-на-на. Перфектен. Вярваш ли ми, че ще го взема кила? Не са. Сигурен ли си, че ще го вземеш? Decision. Не. Не! Ей, ако не бяха... Това не е било добра, то е една минута и 50 секунди. Близо 2 минути. Аз съм 10-2-13. Такъв стат няма за 20 левел акаунт. И аз мисля да си правя левел, ама по-нататък, защото няма много гет. И тия са 2 минути. Аз го гледах също. Ой! Мама! Аз си взех пантеона. Аз си... Янта.
Аре бе, кома капна бе? Shut Взех down. Диана и Дравен. You have been slain. Enemy double. Ето така вече съм фиднат. Тебе кой? Мен кой има фидна? Юна. Не знам. Знам. Сега. Чай, Ти сега си ще кажа направи- жар. Значи сега ще кажа. Аз умрях от Моргана. Ти си направил дабъл. И съм умрял от Моргана. A harvest moon. Да. Шаро, те Те са... са скапнаха. Еми, това беше този Victory. клип. Надявам се да ви е харесало. До скоро от мен. Ама,